Искам да те питам пак във връзка с дейността на господин Стайков. Виждаме, че в Капитал още 13 юни, явно и доста преди това, са знаели за непреките задължения на господин Пеевски към КТБ. Освен това, ти даваш интервю за Светослав Иванов в същата тази седмица, когато е масовата паника, и ти също говориш за индиректни задължения на Пеевски към КТБ. Сега изведнъж, много години по-късно, 5 или 6, 5 и половина да кажем, Антикорупционния фонд започва уж разследване за КТБ, водеща първа тема задълженията на Пеевски. Това е едва ли не голяма новина, голямо разкритие, голямо разследване. Защо така се получава? Има едно изречение, много специфично. Все пак това е 13 юни 2014. Очевидци на публичен спор между Василев и Пеевски твърдят, че назованата от Василев сума на задълженията на Пеевски към КТБ е около 700 милиона лева. Кои са тези очевидци според теб? Аз лично не съм чувала за твой публичен спор с господин Пеевски. Имало ли е такъв спор? Можеш ли да го наречеш публичен и кой евентуално ти е присъствал, който може да е дал информация на Капитал, за да си напише статията? И предвид също любопитно, че такава статия не се за един ден и са непредварителни, т.е. явно сме ли предварителна информация за конфликта между теб и Пеевски. И в тази връзка на мен ми е интересно, защото не сме говорили по тази тема, но пък хората ме питат от кога датират тази задочна, в смисъл този задочен конфликт с господин Иво Прокопиев, защото аз даже не съм наясно дали вие някога сте се виждали наживо. От кога той тъй такива негативни чувства, които пък го провокират по някакъв начин да подкрепя такива кампании? Ами, за фиксацията на господин Плевнелиев аз обясних, че тя е доста отдавна. Знаех, разбира се, и за негови желания да по някакъв начин да разграничи подкрепата на, смятайки, че съм подкрепен от ДПС и от Пеевски, да разграничи мене от Пеевски. Това лично Пеевски ми го е споделял, че господин Плевнелиев в качеството си на президент няма нищо против господин Пеевски, но виждате ли, Цветан Василев е злия гений в държавата и ако ДПС вдигне ръце от Цветан Василев, това не би било лошо. Така че, очевидно, господин Плевнелиев е предпочитал господин Пеевски пред мене и аз мисля, че резултатите от това предпочитание могат да бъдат видяни днес. Целта наистина е била аз да бъда елиминиран, като никой не си е мислил какви ще бъдат последствията, че всъщност банката може да фалира. Че всъщност освен корпоративна ще има и вторична вълна от тегления по цялата банкова система. Тук услужливо се прикрива факта, че на 27 юни спират да плащат 14 банки. Разбира се, в най-тежко състояние е Първа инвестиционна, но 14 банки спират да плащат. Аз се срещам с господин Стайков в Белград години по-късно. Наложи се да го обясня какво точно е било като основна дейност на банката, защо сме действали по този начин. И той почти се съгласи с едно условие, че това му приличало все пак на инвестиционен фонд. Не знам какво разбира той под инвестиционен фонд. Все пак правата на менеджмента на банката е как да инвестира средствата на депозантите,
а не да изисква задължително тяхното съгласие, защото нито една банка по света не действа по този начин. Защото през призмата на КТБ на практика ние виждаме пълния разпад на държавата. Сега много хора започнаха открито да говорят за диктатурата на прокуратурата. Само че аз това го казах за още през лятото на 2014 година.